Както ви обещах в началото на Свободи се, в студиото при мен вече един от членовете на Националния оперативен щаб и директор на Националния център по заразни и паразитни болести, професор Тодор Кантарджиев. Здравейте! Здравейте! Няма как да не ви попитам, тъй като заедно гледахме репортажа, как гледате на този румънски експеримент? Един човек, който рискува абсолютно всичко, иска да се зарази с коронавирус, за да докаже, че не е чак толкова страшно и че икономиката, живота като цяло не бива да блокира заради COVID-19. Икономическия живот в Румъния не следа близко, но мога да кажа за икономическия живот в нашата страна, че в нашата страна не е затворено едно предприятие заради коронавируса в България. Това, което страда много нашата икономика, това е, че в момента страда икономиката на Западна Европа. Частите, които произвежда нашата страна за автомобили, в момента не се търсят, защото не работят немските заводи. Голяма част от нашите заводи работят с запасни части и изделия за готовки от Китай, което също се забави. И това сериозно даде отражение. Иначе мерките, които се взеха в нашата страна, бяха по отношение ресторантите, моловете, сладкарниците, които постепенно сега ги пускаме, за да се напълнат, слава Богу, с преживели хора. Не преживели, да речеме, шока на западноевропееца, който почти всяко семейство има починали роднини. Професор Кантарджиев, ясно е, че живота постепенно ще се върне към някакво нормално русло. От понеделник и моловете отварят. Само, че тук искам да ви питам, не е ли твърде рисковано? Вие самия бяхте казал, и то не един и два пъти, колко опасни са така наречените въздухопроводни системи. След като прозорците в моловете не се отварят, как ще се проветрява, как ще циркулира този въздух, как няма да се заразим в мола с коронавирус. Да, аз малко доскочах, защото горе-долу от 5 години, когато излизам по телевизията по повод грипа и други инфекции, казвам едно и също, за разлика от много мои колеги в последно време, които всеки път казват нещо различно. Примерно на 1 май един колега каза, до 20 дена вече няма да има коронавирус, ще го забрави света. Пък на 3 май каза, бе, трябва да свикнем да живеем с коронавирус. Забравих му името, но може да се види в интернет. Фактически, какво да ви кажа, въздухопроводите си проблем, когато се вкарва въздух от едно помещение в друго. Именно това не трябва конструктивно да се допуска. Въздух отвънка може да се вкарва. Може да се вкарва отвънка въздух. Иначе въздухопроводи, вкарващи въздух от едно помещение, охлаждайки го и го връщайки пак, защото е по-ефтино. Не бива, защото е опасно все пак. Ами вижте какво, спомняте си круизния кораб, че седмица-две... Даже и повече. А така се откриха и каква е гаранцията, вируси. Че кога е жив вируса? Когато да е влажно и е студено. Ами вижте какво, за да направим това нещо, да ви кажа с много сериозен анализ, мол по мол се гледа. Слава Богу, за разлика от други държави западноевропейски, все още имаме система на рези. Хората си ги наричат санепистанци или хеи, които има специалисти, които, да ви кажа, няма да се допусне в България от едно помещение, където има хора, въздуха да отиде в друго помещение, за да зарази други хора. Аз тази сутрин много внимателно ви слушах по време на брифинга. Даже съм си записала, казахте, даже и леко да прекара човек заболяването, дълго може да остане вирусоотделител. Да предположим, да, че един такъв човек отиде в мола или преносител, който не знае, че е преносител на коронавирус, и мери дрехи. И след това друг човек ги мери тия дрехи, защото сте казвал, че и под дрехите може да се пренася заразата. Какво става тогава? Един човек не слуша внимателно. Да, наистина, и то последните седмици се разбра, защото преди това обвинявахме само повърхност. Тук ако някой се изкашля хубаво и след един час пипнем и си пипнем окото, ще се разболееме. Това е ясно. Преди две седмици се доказа пориозна материя, също може да поддържа няколко часа вируса. Когато се сменят дрехи, трябва да се взима мерки, така че след пробата, когато някой пробва дрехата, след това леко напръскване с спирт или с
дезинфектант, който няма да увреди тъканта, трябва да се прави. Иначе оставането на сухо място на дрехата просто за няколко часа е прави свободна от вируса, а пък най-добре да дам един съвет, защото те сега много дайте, хора дават съвети, ама ние по-възрастните това сме отдавна в играта. Ами всеки мол може да си позволи, всяка пробов взимачна може да си позволи, стотина лева струва една УВ лампа и просто дрехите след като са пробвани няколко минути да бъдат на УВ светлина. Да си пазят очите хората и да няма цветя, защото ще загинат. Като казвате УВ лампа, всички се надяваме не чрез УВ лампа да се зарядим с витамин Д. Това лято чакаме да ходим на море. Хубаво го казахте и няколко думи след това ще кажем за лекарствата. Витамин Д е много важен. 15 минути къси ръкави, къси панталони, ако си на слънце, включително слънцето месец май, са напълно достатъчни за човек да се зарази с витамин Д. Обаче какво става, ако се качим на самолета, защото това рано или късно ще се случи. За да и след това отидем... обещавате за лекарствата, ще си задължително говорим. Задължително ще си говорим за лекарствата. В аероплана, тъй като много специалисти сега имаше станаха... Имаше интересна идея от професор Мотавчийски за специални системи на професор климатиците. Професор Мотавчийски е човека, който последните 10 седмици прочете най-много в България за коронавируса. Сега, как е случая с самолетите? Още преди 10-15 години има международна конвенция и самолета, който беше доказан развъдник на инфекции, в смисъл един грипясъл може да изпозарази салона. А така, от 15 години всяка авиокомпания е задължена един от двигателите на самолета да вкарва чист въздух отвънка, който се обогатява с кислород, защото самолетите растат, летат обикновено на 10 000 метра, обогатява се с кислород, затопля се, защото вънка е минус 50, минус 60 градуса, затопля се и постоянно има свеж въздух. Опасното в момента в самолетите, които въздуха се сменя 30-40 пъти на час, опасното е, когато някой кашляш с видими прояви на заболяването, върху него работи климатичната инсталация, духа свежия въздух върху него и той се разпространява в помещението. Такова нещо не бива да се допуска. Решение на командира на полета на пилота е да не се допуска или да се допуска човек с видими белези на инфекция. Кажете сега за лекарствата. Ами, вижте какво, тъй като много се говори сега в нашето пространство, постоянно излизат лечения с газове, лечения с препарати за глисти и прочее. Кое е най-адекватното? Ами, ще ви кажа, когато излезе протокола на Центъра на контрол на заболяванията в Атланта, най-сериозната институция, която обедини опита в Китай, още нямаше в Съединените щати един случай, тогава някои препарати, хлорохина, тогава се наложи азитромицина, някои антивирусни средства. Тези неща ги анализирахме, помолихме Министерство на здравеопазването, което свършиха много голяма работа, защото националните консултанти или така наречените експертни съвети по инфекциозни болести, по други заболявания си изказаха за качеството на тези препарати и затова предложихме само утвърдени протоколи, които в последствие се утвърдиха и от Европейската агенция по лекарствата, протоколи за хлорохина, това, което направи нашата държава. Първо, в момента, когато имаше голям дефицит по света, докара субстанция, държавно предприятие Булбио направи разфасовката и в момента може да ползваме протокола, който е приет в Западна Европа и френски лекари направиха доста публикации. Значи в момента имаме възможност да лекуваме с това, което най-доброто и доказано, както и е антивирусния препарат, който Япония произведе и на много малко държави, благодарение настояването на нашето правителство, ни включи в списъка да ни го достави. Та с лекарства, само с утвърдени лекарства. Иначе винаги може да чуете, че е ваксината нашите учени ще направят утре. Не, ваксина се прави бавно, защото ваксината може да се докаже, че на животни ще действа. Вече 6 маймунчета. Но има вече и не се заразиха, не се заразиха 6 маймунчета, но прехода от човек
да започне ваксината, трябва да изключиш нежеланите ефекти на тази ваксина. Тя трябва да е абсолютно безвредна. А че някои скочиха срещу несъздадена ваксина, това е много добре, дори е смайващо. Професор Кантарджиев, на финала, вчера отново на брифинга казахте, че вие сте най-възрастният член на Националния оперативен щаб. Е, това грях ли е? Дискриминация? Въобще не е грях. Напротив, да се сезират... Точно защото имате най-дългия опит. Каква е вашата равносметка за този коронавирус? Че до тук мерките държава, разбрахме, че държава, се народ, народа ни разбра, бе. Това е най-важното. Да може да убедиш образованите, интелигентните, лесно 80% горе-долу поддържат. Никога не са били драконовски мерките. Двата сценария си ги казал. Има лошия сценарий, кой е за лошия сценарий да придобие ендемичен характер. Да караме от тук нататък на взривове. Се случи ли? Проценти. Айде да не се случва. Господ да помага да е сухо и горещо времето. Вируса да не му е комфортно на горещо и сухо време. И да ни подкрепят хората. Дано. Благодаря ви много, че бяхте мой гост, професор Тодор Кантарджиев от Националния оперативен щаб. Предаването продължава.